Честит дебют. Как се чувстваш? Да, сега може ли друго мачи да играе по-добре? Всичко знае. Ма по-важно на момента е три точка. И всичко знае какво може да правиш. И чака какво е Радуканов да кажа. Утре или друг ден. Ма важно е да победа. Три точка. Разликата между ЦСКА и Черно море, така вече игра за ЦСКА. Да, сега по-лесно, защото всичко да говори, да помага и голям футболист. Всичко, ако е, играе за сърце, за сила, е по-лесно за играй, за по-добре.